Приятели, преди да пруснем едно българско курче, я помилят как се прави. Десно, лево. Десно, браво. Искаме да ви посъветваме. Бъдете здрави и се обичайте. Дискутирайте само в дискотеките. Нека приятелите ви да не са само във Фейсбук. Зарявайте коридорите на училището с вашата любов. Приятели, пожелайте ви весела ваканция. Здрави да сте, добра компания и със желаните подаръци. Не забравяйте, че често получавате подаръци, на които сте служили. Ако сме обичали, любов ни дава. Ако сте били хвалили, наказание от педагогическия съвет. Пожелавам ви за хората, те е по-надушавани, да бъдете